Здравейте на всички, аз съм No Thanks и в една така доста странна година дойде обаче момента, в който аз ще ви споделя игрите, които най-много са ми направили впечатление през годината. Безспорно, преминахме през изключително много приключения, но има едни 10, които се отличават повече от другите и аз, както вече трета година подред, реших да направя една класация, в която ви ги показвам, разказвам ви съвсем малко от тяхната история и ви показвам кадри като... Абсолютно изцяло ви лишавам от всякакви спойлери. Така че съвсем спокойно може да видите класацията и след това да изиграете или да изгледате всичките заглавия. Наистина беше една специфична година и заради това искам да ви пожелая изключително много здраве, изключително много прекрасни моменти и да бъде много по-добра 2021 от тази, през която минахме. Също така, естествено, си пожелаваме в света на гейминга да има още повече интересни и готини заглавия, за които да си говорим. Благодаря ви, че бяхте част от моите поредици през 2020 година. Очаквам ви през 2021 да се пръснем от гейминг. Ето и класацията. Желая ви приятно гледане. Номер 10. The Dark Pictures Little Hope. The Dark Pictures Little Hope е втората част от сагата The Dark Pictures, която е създадена от Supermassive Games и публикувана от Bandai Namco Entertainment. Излиза на 30 октомври 2020 година за PC, PlayStation и Xbox. Жанра на играта е интерактивна драма с елементи на хорор. Играта може да се играе както сам, така и двама човека отдалечени един от друг или пет човека заедно на канапето. Типично, за Supermassive Games развитието на играта зависи изключително много от решенията, които взима играещия и живота на всеки един персонаж може да бъде загубен мигновенно и играта да продължи в съвсем различна посока. Група колежани заедно с техен преподавател катастрофират с автобус, а шофьорът на автобуса изчезва и единственият им шанс да продължат е да се насочат към градчето наблизо, а именно Little Hope. Застенат от гъста мъгла, единственият път изглежда именно към града, но придвижвайки се натам, персонажите започват да получават странни видения от краят на 17 век. Персонажите от виденията изключително много приличат на нашите герои от настоящето. В краят на 17 век е бил пикът на параноята, свързана с съществуването на вещиците и това как да се справим с демоничните сили. Объркани, разделени и изправени пред напрегнати изживявания, вие разкривате какво се е случило в миналото и как то е повлияло на настоящето. Съдбите обаче на персонажите зависят изцяло от вашите избори. А повече за The Dark Pictures Little Hope може да намерите в моята поредица. Номер 9. Amnesia Rebirth. Създадена и публикувана от Frictional Games, Amnesia Rebirth излиза на 20 октомври 2020 година за PC, PlayStation 4 и Linux. Действието на играта се развива през 1937 година, 98 години след случилото се в първата амнезия The Dark Descent. Вие влизате в ролята на Анастасия Трианон, накратко Таси, която е французойка археолог, изпратена на експедиция в Африка. След като самолетът ѝ катастрофира в Алжир, тя се събужда и забелязва, че целият екипаж липсва, а тя няма никакъв спомен какво се е случило след катастрофата. Решена да намери своят съпруг Салим, та си потегля из пустинята. Осъзнава, че по някакъв начин е станала притежател на извънземен амулет, който й дава възможност да пътува чрез рифтове до загинала извънземна цивилизация. Освен това осъзнава, че е бременна и бременността й напредва изумително бързо. Какво се случва в последствие, може да разберете в моята поредица на Amnesia Rebirth. Номер 8. Hades. Създадена и публикувана от Supergiant Games, Hades е roguelike action role-playing игра, която излиза на 17 септември за PC, Mac и Nintendo Switch. Вие влизате в ролята на Загрея, синът на Hades, който иска да напусне царството на баща си. Неговото пътешествие е подкрепено и от други богове, които му дават различни бонуси, за да успее в начинанието си. Hades е изключително увлекателна игричка, която ви дава възможност да правите десетки комбинации от различни бонуси, като винаги крайният резултат е различен. Колкото повече за циклите в играта, тя представя пред вас все повече и повече възможности и повторяемия ефект, който уж ще съпровождаш, всъщност изобщо не се усеща. Не случайно Hades спечели инди игра на годината на The Game Awards, а аз горещо ви я препоръчвам. Номер 7. Resident Evil 3 Remake.
Създадена и публикувана от Capcom, Resident Evil 3 Remake излиза на 3 април 2020 година за PC, PlayStation и Xbox. Играта е ремейк на класиката от 1999 година Resident Evil 3 Nemesis. Действието на играта се развива през 1998 година в Raccoon City по време на зомби апокалипсис, който е причинен от T-Virus, а е създаден от корпорация Umbrella. Вие влизате в ролята на Jill Valentine, която е бивш член на STARS, което пък е елитна военна бойна групировка. Тя бива нападната в своя дом от интелигентно биооръжие, наречено Nemesis, който пък е създаден да избие нея и всички нейни бивши колеги. Опитвайки се да намери ваксина за T-вируса и да оцелее от Nemesis, Jill преминава през редица изпитания. Играта е екшен хорор и е изключително приятна. Графиката е много добре преработена, но кратката продължителност и извадени части от историята на основната игра я оставят назад в моята класация. Все пак, горещо ви я препоръчвам, ако ви е интересно, можете да я видите в моят YouTube канал. Номер 6. Doom Eternal. Doom Eternal е First Person Shooter, създаден от ID Software и публикуван от Bethesda Softworks. Играта излиза на 20 март 2020 година за PC, Xbox, PlayStation 4 и Stadia, а на 8 декември излиза и за Nintendo Switch. Както още от 1993 година в класическия Doom, вие отново влизате в ролята на The Doom Slayer. Действието на играта се развива само 8 месеца след случките от Doom от 2016. Земята отново е нападната от демонични създания, които избиват 60% от популацията ни, а ние трябва да ги избием. Изключително динамична игра, която с прогреса става все по-трудна и ви кара да разработвате тактики за всяка една комбинация от демони, които ви нападат. Играта предоставя разнообразно количество оръжия, както и възможност да ги конфигурирате по ваш собствен начин. Историята е увлекателна, а екшена и изключително качествената музика са постоянно на много високо ниво. Ако това ви се струва интересно, горещо ви препоръчвам моята поредица на Doom Eternal, или както аз обичам да я наричам, игричката, в която разтриваме гръбчета и за момент дори не се замисляме да докосваме баща си. Ето че стигнахме до средата. Минахме през първите 5, остават още 5. Надявам се, че това видео ви е така интересно и увлекателно. Ако е така, ще съм изключително благодарен, ако ударите по един лайк или се абонирате за моят YouTube канал, ако все още не сте го направили. Ето и останалите 5. Номер 5. Ghost of Tsushima. Създадена от Sucker Punch Productions и публикувана от Sony Interactive Entertainment, Ghost of Tsushima е екшен-приключенска игра, която излезе на 17 юли 2020 година и маркира последният PlayStation ексклюзив за четвъртата генерация конзоли на технологичният гигант. Вие влизате в ролята на Джин Сакай, който е ръководител на клан Сакай, както и самурай. Племенник е и на лорд Шимура. През 1274 година монголската инвазия на Цушима, ръководена от Котун Кан, е изправена срещу нашия персонаж и той трябва да защити острова. Битката завършва с жестоко поражение, като цялата армия на самураите е победена, а нашия герой е оставен почти мъртъв. Оттам тръгва нашия път, на самурай или на дух, избор, който трябва да вземем в рамките на цялата игра, да се сприятелим с много персонажи и да намерим много врагове, да изпитаме японската история, пресъздадена с едно зашеметяващо аудио и визуални елементи, а възможността да играем играта с японско аудио и английски субтитри още повече засилва преживяването. Има богат асортимент от бойни механики, различни оръжия, дрехи и купища неща, на които може да се наслади играча. Единственото, което не предвижи Ghost of Tsushima по-напред в моята класация, е според мен размиването на историята към края на играта. Но това е мое лично мнение, безспорно играта е много добра и горещо я препоръчвам на всеки да изиграе или изгледа в моят YouTube канал. Номер 4. Mafia Definitive Edition. Създадена от Hunger Games и публикувана от 2K Games, Mafia Definitive Edition е екшен-приключенска игра, която излезе на 25 септември 2020 година за PC, PlayStation 4, Xbox и е ремейк на класиката от 2002 година Mafia. Действието на играта се развива през 1930 година по време на Голямата депресия. Вие влизате в ролята на Томас Анджело или Томи. Томи е обикновен таксиджия, който без да иска попада на място, в което двама мафиоти от хайката на Дон Салиери избягват от други мафиоти от хайката на Дон Морео. Благодарение именно на помощта на Томи, мафиотите веднага предлагат работа на нашия герой, но той първоначално отказва, докато обаче мафиоти от другата групировка не го нападат и той решава да търси отмъщение. Заставайки под опеката на Дон Салиери, Томи с времето вдига много доверието на Дона към себе си и се превръща в негова дясна ръка. Играта грабва, освен с интересна история, изключителни визуални елементи, както и увлекателни мисии и начин на разказване. Главният герой създава големи приятелства
и сериозни врагове. А в този свят обикновено нещата не свършват добре. Каква обаче е цялата история на Томи Анджело, може да разберете в моята поредица на Mafia Definitive Edition. Номер 3. Spider-Man Miles Morales. Създадена от Insomniac Games и публикувана от Sony Interactive Entertainment, Spider-Man Miles Morales излезе на 19 ноември и дебютира като първата ексклузивна PlayStation 5 игра. В нея влизате в ролята на Miles Morales повече от година след действията от предната част. Питър Паркър се е превърнал във ваш ментор, но решава да се оттегли след като двамата успявате да спрете Райно да избяга от полицията и заминава заедно с Мери Джейн за Европа. Вие оставате с целта да пазите Ню Йорк спокоен, а съвсем скоро след това попадате на подземна терористична организация, която иска да отмъсти на енергийният гигант Роксон. Оказва се, че нашия герой е много по-близък с лидера на терористичната организация, отколкото той си представя. Много екшен, няколко нови умения и добавки, нови костюми и предизвикателства гарантират за изключително качественото преживяване в света на Spider-Man Miles Morales. Единствен минус е времетраенето на играта, просто защото искаме този екшен и цялото това визуално пиршество да не свършва. Както и всички останали игри до сега в класацията, и тази ви я препоръчвам горещо. Номер 2. Half-Life Alyx. Създадена от Valve и публикувана от Valve, Half-Life Alyx излезе на 23 март за Windows и на 15 май за Linux. Играта е шутър от първо лице, изцяло обаче развиващ се във виртуална реалност. Действието на играта се развива между първият и втория Half-Life. Вие влизате в ролята на Alyx Vance, която трябва да вземе супероръжие от извънземните. Играчите влизат в един уникален свят във виртуалната реалност, който е толкова истински създаден, че буквално забравяте къде се намирате докато играете. Контролирате играта посредством гравитационни ръкавици, като можете да се пъхнете навсякъде и можете да взаимодействате с абсолютно всичко. Играта има изключително интересни механики, а и зашеметяващи мащаби за игра на виртуална реалност. И буквално няма място за сравнение с която и да е друга. Всяка една секунда прекарвате на штрек, защото всичко се развива и се случва точно пред очите ви и изживяването е просто незаменимо. Играта грабва и с увлекателна история, която завършва изключително неочаквано. Единственото тъжно е, че играта може да играете само ако имате устройство за виртуална реалност. Има и възможности да я пробвате и без, но изживяването няма абсолютно нищо общо. Номер 1. The Last of Us, част 2. Създадена от Naughty Dog и публикувана от Sony Interactive Entertainment, The Last of Us Част 2 излезе на 19 юни 2020 година за PlayStation 4. Играта е екшен-приключенска, а действието се развива 5 години след краят на първата част. Вие контролирате Ели, която е преживяла голяма трагедия и е жадна за отмъщение. И в момента, точно когато трябва да нанесете най-желаното отмъщение, играта изцяло се преобръща и ви представя и другата страна на монетата. Един изключително смел ход от страна на Naughty Dog, който аз лично изобщо не очаквах, но ме остави разтърсен и разби изобщо представите ми за това какво впечатление може да ми направи една игра. Една изключително драматична и поучителна история, която показва, че отмъщението и лошото винаги пораждат още от него и винаги трябва да се опитваме да бъдем по-добри. Една емоционална въртележка, която често те кара да си зададеш въпроса кой сега е добър, кой е лош и какво точно се случва. Една история за това как всяка една случка има две гледни точки и как ние много рядко виждаме и двете. Каквото и да кажа за The Last of Us част 2 ще е малко. А дори не съм споменала за шеметяващото качество на аудиото и видеото, което ни съпътства през цялата игра. Така че, ако това заглавие ви е непознато, не губете време, а го изиграйте или изгледайте в моят YouTube канал. Това бяха 10 игри, които ми направиха най-силно впечатление през 2020 година, лишени от абсолютно всякакви спойлери. Заради това и в някои от игрите липсваха така определени кадри, но да, надявам се, че съм ви ги представил достатъчно добре. Искам обаче да споделите и вие, тъй като всички сме различни и всички харесваме разнообразни игри, какви са вашите топ 10 игри. По този начин хем ще можем да стигнем до по-интересни разнообразни игри, хем ще обменим опит. Както ви казах в началото, пожелавам ви 2021 да бъде наистина много по-добра от 2020 и да бъдем най-вече здрави. Благодаря ви, че бяхте част от моите гейминг приключения. Ще се видим до година, живи и здрави и само напред и нагоре!